Порк. Троя. От гангата ме страх. Зако. Идва нещо. Викание. Викание. Обаче бързо се махва. Отказвам се. Отказвам се. Ще се отказваш. Страх ме. Но са 15 че стане пълно червено. Това е яко. Ето аз писал тук че стане. Добре. А те тук къде бехме? Така е по-лесно. Верно. Аз трябва да кажа, че не каза нещо. На мен копчето ми е на спит. Като го видим, може да се забудем от него, нали не маската да ви е страх. Не. Ама си без да се забудеш от него и ме е страх. Ама но почне да... Изгости колко това. Нека да държи мишката с 10 бутон да ми изказва си това. Да мога гледам, ме викаш. Ма стига мърда поне така само с 10. Но това като би работа нагоре и оттанаш надоле. Знаеш колко е гамма? Това знам. Ама тук това не спи. И ако има червено, аз го гасим, окей? И ако има червено, окей? И оти има червено. Оти не искаме да го видим. Не. А, искате да го виждам, когато е червено. Ебе тогава няма смисъл. Като се крави цялата. Я няма да държим нищо. Да, но новата ти е скача пред лицето. Пак не нарочно това е снимам. лошото отстрани. По-добре отстрани, отколкото отпред. Ами много отпред да ми изкочи. Кога бе? Еднъж? Много си далече, това тук е точно до нас, бата. Да, но е от левата страна. И от левата и от десната е. Ама не се обръща назад, може да се. Не. Обърни се, де, аре. С кеф не ма се обърнем. Не, бата, не. Да се обърнем? Не, няма се обръщам, да е тъпок. Аз па искам малко да ни фане Така че страхо. обратим. Колко мога, бе. Искам да ми фане страхо. Аз си такова очите, бата. Ето го! Търчи. Браво, къде? Порка троя! Гледай си го! Ау, fucking shit! Fucking kid! Бегам! Go! Вече не ме страх. Не бърка кола. Видя ли го? Не. Настрани малко се показа. Това добре? Свиквам. Ох, какацо, изкара ми къл. Но, какацо. То не може да тръчи. Но. Бележка. Къде бе? Не. Move! Go! Speed, please! Yeah! Fuck! Speed! Нема, Go! си го пазим. Нема да ти свърши. Затова преди ми свърши и го натискаш. Свърши ли? Искаш ли сега да тръчи, бата? Не. Това ми е най-дългото издържане, бата. Move! Go! Move! Come on! Кацо. Yeah. It's crazy. Oh yeah. Окей, бате. Добре сме. Ама че не знам къде са тия. Бележки. Там имаш една бележка. Верно ли? Да. Ето така не му се обръща. Не. Ако се изкочи пред мен, я се обръна. Ако? Не. Ме копчето до спира! Видя ли го? Не. Да. Аз го видях по очите. Червени му беха. Аз го видях там. Ти видя ли го? Да, и аз. Сега че се покаже до нас. Не, само към мен. Аз ще се извикам. Това ми е... Че викна мата, не мога, много е гадно. Да, знам, но пред тебе излиза. Това ми е най-дългото издържане. Да, якото не тази игра. Това бате не е нормално як. Мога да снимаме 4 часа. Ако съм все така... Не, мой толкова. What the fuck? Знаеш, оти ни се появява? Оти ние спреме да ходиме.
Ама преди ходахме и ми се появи. От гаргата ме е страх. Виж Да. по едно време така. От гарата. И падава на бата. Кой е гадно бата? По-добре си пка на тревата. На тревата е по-яко. Или по-не страшно. О, типа. Къде ходиш? Къде Не ходиш? става натам. Така, готово. Много спокойно. Трябва ли да сме спокойни? Да. Порка Троя! Еке кацо! Аз трябва под него влях. Аз да! Аз не. Ясно. Още без това, че изгледаме това видеото. Браво на човеко. Аз му казвам Евала. А ние ви казваме Евала на тебе, от ти го управляваш. What the fuck? Не ми стръпна ръката. Добре, яка бата. Поне най-много издържам. Става ли да се обърнем? Не. Сега съм свикнал. Свикнал съм от Масимо. Па не си му свикнал, е точно. Готово. Кекацо, бележка. Бележка. Дали е бележката? Гепия. Ти не го ли видя там, бе? Не го гепия. Как? Гепия. С това. One бележка. Oh, game! One. The crazy! Oh, crazy, man! Умираме, що крези? Къде ми е? Геса ще напри. Нищо не мога да види. Така. Аз му влех очите. Ето го! Търчи, бай, сервер, бата. Това е като сервер. Беги, да. Много ми боли. Много ми боли, века. Аз му свикнах. И аз. Край, вече няма да ме страх. Ако ни скочи пред нас, това вече да. Но и на Слендър, ни е страх. Да, това беше. А това умираме. Ама не скача отстрани, бата. Да, това е лошото. Това е добре, че скача отстрани, ако точно пред теб скочи. Емона и пред нас изкочи, не го ли видя на другото клипче? Емона беше далече, но само страни скача близо до нас. Бега на там е крайо на това. Крайо! Малко на завоите ме е страх от тебе. Крайо! Кой не бе? Я се влачим на едно и също место, знаете ли? Ама сори, ама... Става ли да спрем видеото? Ма само една да не се покаже. Давай, ай. Може. Ами че хош къде е него. Добре. Сега като му видим червените очи, къде е него? Да. Ето! Здрасти, мен! О, фак! Той ще зна! Да. What the fuck, what the fucking man? Него, зад нас, зад нас. Не, ма. Аз ще Обръщай се. Oh my fucking note!